Здравейте хора, това е моето първо видео на FC24. Мисля, че е едно перфектно начало да започна с наградите от Weekend League. Ранг 4. И мисля направо започваме с плеер пиковете. Да видим какво ще се падне в първия. Разход на време. О, Жоао Педро! О, и Родриго, let's go! Това е уникално. Да проверя какви пари са. Вау, това е много ударно начало. Не очаквах толкова добри да са. И Родриго 77 000. Жоао Педро помня, че беше доста скъп. Да, той е 300 000 коинс, вау. 300 000 коинс. Реално 4-4, има финишинг, има пейс. Изглежда супер. Родриго... Да, Родриго също не е лош. Но все пак ми зададем Жоао Педро. Все пак има и потенциал да се апгрейдне. Вау, това е уникално начало. Направо не очаквах. Добре, да видим втория пик. Вау, има Кингсли Коман. Let's go! Какво се случва с тия пикове? Кингсли Коман 35 000. Той също се е дропнал, но както всички останали. Беше 50 000, вече е 35. Да, имаме като това, но не. Коман е супер, взимам го. И за супер съб ще върши работа. Добре, за и двата пика са уникални. Има и третия пик. И да, тук вече ми вземе Грилиш просто за рейтинга. Добре, пиковете бяха уникални. Ето 2 от 3 играча, супер. Добре, да видим. Като цяло им наградят Weekend Лигата, плюс още няколко пака, това е 100 000 поинс пакета. От няколко от обжективите, даже не помня кое точно го минах. За асист мисля, че беше. Но да започнем. Premium Gold Players. Рандъм пакет, един какво ще падне. Leverkusen, да. Андри... Окей. Общо взето нищо тук. Играчи за SBC-та. Чум ги на трансфер листа, после ще ги мисля. Окей. Все пак мисля да мина първо трейдбол пакетите. Има дупликейти. Имаме два стока пакета, един Ultimate, 85-3. Този е новия пакет наградите. Добре, да започнем с този стока пакет. Tradable, Bayern, Striker, Шюлер. Аз шурих. Кой е това? Германия, Bayern, вече няма Марио Гомес. Окей. Едва ли е юзбо, за първ път точно сте виждал. 3-3. Първа. 6-7 000 коинс, другите... Общо няма нещо толкова ценно. Да, и на повтора ще се няма. Някой изпълни всяк рейтинг, някаква стойност. И ги качвам. Може би си се пиксела вече. Просто ги пикселвам за коинс. Окей. Този стока пакет беше сериозно тъп. Но имаме още пакети, да видим Ultimate пакет. Англия... Това пак някои от жените. Или Сака! О да, това е Сака! Двоен локаут! И Ренар. Двоен локаут. Ренар 100 пейс. Вижда и малко дървена. Двоен локаут, ама... Ой, Малар! Тази от жените... Шампионска лига карта. Локър! Уоу, Локър! Какво са с тези награди? Над 100 000 коинс от Локър. Сака? Да, Сака е паднал към 20 000. Все пак ще го продадем. Ренар колко е? Около 15 000.
Тази тя беше ефтина. Дай тя около 15. Уау, обаче Уокър. Леле тия награди. Уокър доста добра работа ще свърши. Друг интересен на дупликейтите. Не, цяло. Качвам ги. Сега с по-ниските рейтинг направо за коинс. Добре, този пакет беше много добър. Двоен нокаут, плюс шампионска ли карта, плюс локър, вау. А беше впечатляващо. Да видим 85 по 3 Rare Gold пакета. Общо това замества преди както бяха Team of the Week, които винаги се падаха в Team of the Week-овете за по 10к. Да видим Испания, вратар, това не е добре. Това от жените. Сандър Пане, двоен локаут. И Кобел, двоен вратар с локаут. Добре, това вече е тъп двоен локаут. На вратари, никога не искаме да гледаме. Преди все пак трите човек. Кой ще е? Честни, три вратарси. Тримата вратари. Да, това е леко разочароващо. Ма няма да се оплакваме. Пихо и плеер, пихо е плюс локър. Добре, трябва да видим те вече имам трейдвал пакетите. Да почнем с това по-тъпия. Паня е лявбек. Балде. Може би. Да. Балде ми жълто Insane Value карта. Може би в момента сигурно е станал 1000 коинс. Уникален за цената си. Да, даже 900. Истина. Доста добра карта. Тия двамата. Пиксел. Да видим нататък. 80 плюс рейтинг двама. Аржентина Кам. Тотъм. Кой е това? Това жена ли ще е? Лоселсо е Кам. Той не беше ли Сием преди? Да. Тъжи между другото бях забрал за него. Губил само следата. Лоселсо. Добре, да видим 82 по 2. Тук е нещо интересно. Добре, Бразилия, Страйкър. Жезус. Жезус беше някакви първи в началото на играта, вече не чак толкова. Обзето става фодър. С годишните награди за Луки доста обещаваше да бъдат. И да видим пак.